В последното десетилетие концепцията за развитие и насърчаване на социалната икономика и социалното предприемачество са част от политиката на Европейския съюз за справяне с социалното изключване на лица в уязвимо положение. Също така моделът на социалната икономика е един от ключовите инструменти за постигане на социално значими цели в рамките на един устойчив и приобщаващ растеж. Социалните ползи се измерват с интеграцията и заетостта на хора в неравностойно положение, с приноса към процеса на социално включване на други хора в уязвимо положение, а икономическият показател се изразява чрез спестените публични средства за социални помощи от една страна, както и допълнителните средства по компенсиране на социалната цена на дългосрочната безработица. Това, което е важно, за да се случи всичко това, е да бъдат създадени подходящи условия за развитие на социалните предприятия с максимално широк обхват. Самите уязвими групи и техните проблеми са многообразни и различни и трябва отговорът на техните нужди да бъде гъвкав, за да е резултатен и ефективен. Не е важен пътят към решенията. Пътят може да бъде различен, както са многообразни и необятни възможностите за стопански инициативи, по който се стига до резултата. Важен е самият резултат, по-успешна интеграция и устойчиво преодоляване на социалното изключване. Икономическият и социален съвет на Република България счита, че социалните предприятия в България са все още неоползотворен бизнес модел. Сега действащите социални предприятия са предимно неправителствени организации, които, прилагайки съответното законодателство, създават социални предприятия, чиято стопанска дейност е насочена към реализиране на социалната цел и мисия на организацията. Социалните предприятия в България осъществяват дейността си в различни сектори, като най-сериозно участие имат в доставката на социални услуги, предоставянето на работа на хора с увреждания, посредничеството при наемането на работа на незаети лица, предоставянето на здравни услуги, дейности в сферата на образованието и други. Многократно в различни актове Икономическия и социален съвет е изтъквал, че социалното предприемачество има съществена роля за социалното сближаване и създаването на растеж и работни места. В приетата резолюция относно съобщението на Европейската комисия Акт за единен пазар, заедно за нов растеж, Икономически и социален съвет приветства инициативата на Еврокомисията да разработи методология за измерване на социално-икономическите ползи от социалните предприятия. Измерването на положителния социален ефект от дейността на социалните предприятия е необходима предпоставка за насочване на инвестиции в социалните предприятия в контекста на регламента на Европейския парламент и Съвета за европейски фондове за социално предприемачество от 17 април 2013 година и предложението за регламент на Европейския парламент и Съвета за програма на Европейския съюз за социална промяна и социални иновации. Тази програма е инструмент, който се управлява директно от Европейската комисия и има за цел да подкрепи заетостта и социалните политики в рамките на Европейския съюз. Програмата е част от приетия законодателен пакет на Европейската комисия за кохезионна политика за периода 2014-2020 година. Тя обединява 3 съществуващи програми: Прогрес, програмата за заетост и социална солидарност, ЮРЕС, европейските услуги по заетост, и Прогрес Микрофинанс, програмата за микрофинансиране, като увеличава техния обхват. Според Икономическия и социален съвет, за да бъдат изпълнени насоките, заложени в посочените по-горе документи, е необходимо да се създаде подходяща, стимулираща среда, в рамките на която целевите европейски фондове и финансови инструменти да бъдат съчетани по подходящия начин с националните мерки. Това категорично ще допринесе и за повишаване на доверието на инвеститорите. По неофициални данни, на базата на принципите на социалното предприемачество, вече работят над 85 неправителствени организации на местно ниво. В повечето случаи те продават услуги, което предполага висок икономически риск и не реализират печалби.
Типологичните характеристики на този тип предприемачество в България не се отличават в голяма степен от тези на подобните предприятия в останалата част на Европа. Първо, има ясно изразен социален ефект. При осъществяване на основната дейност на предприятието съществува баланс между стремежа към реализиране на печалба и прякото подпомагане на социалния статус на определените групи лица. Второ, има ясно определена целева група, основно лица от социално уязвимите групи, онези, които се нуждаят от помощ за изравняване на техния жизнен или социален статус с този на останалите членове на обществото. И трето, има специфично предназначение на стопанската дейност. Насочена е към подобряване на жизненото равнище, осигуряване на заетост, предоставяне на услуги и други форми на пряка подкрепа с цел преодоляване на социалната изолация на съответната целева група. Какво е социалното предприемачество и защо то се определя като значимо в съвременните общества? Ако започнем да говорим от научна и практична гледна точка за социалното предприемачество, то можем да го дефинираме последния начин. То се отнася за лица или групи от хора, които работят за намиране на определени иновативни решения на възникнали социални проблеми в различни области на образованието, околната среда, намаляването на бедността, правата на човека и така нататък. Повечето от проектите, с които се ангажира темата на социалното предприемачество, се осъществяват от неправителствените и нестопанските организации, като те са с нестопанска цел или обществено полезни дружества. България, разбира се, има опит дълъг в тази посока, но социалното предприемачество е по-скоро подпомагане на всички уния, които имат нужда от по-специална и деликатна помощ, свързана с социалното включване, социалното адаптиране, намирането на подходяща работа, реализирането на първичният пазар на труда и въобще една дейност, която от една страна не може да бъде отделена от реалната икономика, а от друга страна трябва да бъде подпомогната по подходящ начин от държавата и от съответните социални институции. Има ли добри практики в социалното предприемачество у нас? Ако говорим за добри практики за социалното предприемачество, може би трябва да се върнем в края на миналия век, когато в България се родиха така наречените дружества за заетост, които бяха реализирани по един германски проект и германски модел, т.е. с обществени средства на държавата, да ангажират в обществено полезна трудова дейност всички онези хора от рисковите групи или уязвимите групи, които са на пазара на труда. Тоест всички онези, които по-трудно се реализират на първичният пазар на труда и не успяват да се реализират по един обичаен или обикновен начин, който е характерен за всички останали. Тези дружества за заетост съществуваха повече от 10 на години, които се организираха съвместно с общинските администрации и особено на местата, където има високо равнище на безработица. Този процес на флуктуации на равнището на безработица в България запази своите тенденции и общините, които имат лошо развита икономика и инфраструктура, продължават да поддържат едни сравнително високи равнища на безработица и като абсолютен брой безработни лица, които се регистрират в службите по заетост. Именно там, тогава, в края на 90-те години, началото на 2000-та година, тези дружества за заетост изиграха онази специфична социална функция на социално предприемачество да реализират подобни социални проекти. А защо е важно социалното предприемачество? Обществата съществуват в една динамична и развиваща се социална среда. Още повече в момента социалните трансформации са толкова големи и толкова значими, че голяма част от индивидите, които съществуват в тези общества, се оказват частично или напълно неподготвени да бъдат пригодни за тези нови и драстични социални трансформации. Идеята за социалното предприемачество се оказва достатъчно полезна и ефективна да подпомогне този тип хора. Да не забравяме, че един
не особено малък процент от безработните лица, които съществуват или такива, които са регистрирани на пазара на труда, имат критични възможности. Под критични възможности разбирам основно и по-ниско образование, липсата на квалификация или подобна квалификация, която да им позволи да се реализират успешно на пазара на труда. Въпреки това, българската икономика изпитва дълбока необходимост от квалифицирана работна сила. И това влиза в особено противоречие с това, какви са цифрите, които Националният статистически институт, Националната агенция по заетостта и Министерство на труда и социалната политика показва като средномесечен брой регистрирани безработни лица. Например, средномесечният брой на безработните лица с основно и по-ниско образование през миналата година е близо 65 хиляди, а тези, които са без квалификация, средномесечният брой е близо 84 хиляди. В тази група влизат и хората с ограничени възможности или както ние ги наричаме хора с увреждания, които са близо 10 хиляди човека. Това създава една маса от хора, които трудно намират своята работа. Именно идеята за социалното предприемачество създава възможност те да се устроят на работа. А в по-близкото ни минало имаше така наречените програми за временна заетост, които ангажираха тези хора в период от 5, 10 до 12 месеца. Тоест, намираха се обществено полезна дейност, която реализираха общините, държавните институции, за да не загубят тези хора своите трудови навици и да усещат своята полезност за обществото. За съжаление, новите концепции търсят създаването на една по-устойчива и продължителна заетост. Друг е въпросът как дефинираме тази устойчива заетост и дали ние можем да откорим всички уния, които започват работа, прекъсват и отново продължават работа като устойчива заетост. Но въпреки всичко, дори и нашата икономика да се развива с позитивни трендове напред, да създава повече работни места, дисбалансите, които съществуват, са на лице. От една страна, синдикалните организации казват, че работодателите и бизнес организациите търсят повече от 150 хиляди работници, които да бъдат квалифицирани по определени специалности. От друга страна, имаме достатъчно на брой безработни лица, които не успяват да намерят своето трудово поприще. Към кого? Към тях ли е насочено именно социалното предприемачество? Ако разглеждаме социалното предприемачество като конкретна и самостоятелна дейност, то бихме определили, че точно тези лица, които имат определени социални потребности или по-скоро специфични социални потребности, биха били обект на социалното предприемачество. Но ако разглеждаме социалното предприемачество като част от социалната икономика или въобще от икономиката, то всички организации, които се занимават с тази дейност, трябва по един или друг начин да бъдат подпомогнати дали от държавата или с подходящи финансови инструменти на програмите, които предлага Европейския съюз. За да постигнем една равнопоставеност на бизнес субектите, защото не винаги тази дейност на социалното предприемачество носи достатъчно високи и добри печалби, за да може самите организации да се самоиздържат достатъчно добре и още повече да реинвестират тази печалба в подобни социални дейности. Така че приоритетите на социалното предприемачество са заложени в националната концепция, която е приета от Министерски съвет още през 2012 година и започва да се водят както регистъра на социалните предприятия, така се формулират целите, така се формулират и проектите и програмите, които подпомагат социалното предприемачество. Иначе самата хубава идея за подпомагане на онези социални необходимости, които има обществото, е добра, но тя няма да има своя позитивен резултат,
ако не се намерят подходящите и добри финансови инструменти, за да бъде финансирана. А какво да разбираме под социална икономика? Социалната икономика на практика е част от реалната икономика, както и от самото гражданско общество, като финансовите резултати на предприятията, които са ангажирани, се реинвестират за постигане на съответните социални цели и дейности. Разработването и въвеждането на националната концепция за социална икономика е продължение на работата на екипа на Министерството на труда и социалната политика за цялостната хармонизация на тази социална политика или социалните политики с добрите практики на другите държави, които са членки на Европейския съюз, на основата на констатациите и заключенията, направени по откритият метод на координация за социална закрила и социално включване, за прилагане на гъвкавост на пазара на труда, съчетана с сигурност и прилагане на подхода за активно включване. В съвременният европейски контекст тази социална икономика се разглежда в неотменима част от социалната среда и мрежите за социална защита, която от своя страна генерира и съчетава успешно стопанската рентабилност и социалната солидарност. Социалната икономика е носител на онези демократични ценности, които поставят на първо място човека, като създава работни места, насърчава за активна гражданска позиция. Развитието на потенциала на социалната икономика е в зависимост от адекватността на създадените политически, законодателни и оперативни условия. Реалното съществуващите субекти с социално-стопанска и хуманитарна дейност в страната заявяват все по-настойчива необходимост от правна и институционална диференциация в реалната икономика, за да могат да разгърнат своя потенциал и да взаимодействат на равноправна основа, както за постигане на синергичен социален ефект помежду си, така и в взаимодействие с държавата и корпоративната икономика. И все пак да напомня, че националната концепция за социална икономика е приета още през 2012 година и което е основният и основополагащ първи документ, които определят действията в тази област. А как тя се свързва с социалното предприемачество? Може би социалното предприемачество е неразделна част, съставна част от социалната икономика и един добър инструмент за реализирането и на полето в българската икономика. Интересно ли е да си изследовател на социално предприемачество? Какво може да допринесе един учен за развитието на социално предприемачество? Темата за социалното предприемачество от научна и изследователска гледна точка представлява особен интерес. Може би още преди 10 години с колегите от Аграрният университет в Пловдив реализирахме един успешен проект за създаването на учебни програми за магистърски степени в няколко европейски държави, включително и съседни като Гърция, в които студентите по тези програми да придобият не само теоретичните знания, свързани с социалната икономика, с социалната среда, с социалното предприемачество, но и да придобият онези практически умения за създаването на бизнес структури, които да бъдат полезни в обществата. Разбира се, икономиките на тези държави са различни както по своя характер, така и по своето икономическо развитие. Но полезността от такова начинание е от особена важност. Все още ние, българите, разбираме думата социално единствено и само като отношение към онези, които са изпаднали в крайна бедност и беда и трябва да им се помогне с нещо. Материалното подпомагане, разбира се, е част от социалната помощ, но социалното предприемачество има по-различна и по-същностна философия, свързана с социалното положение на индивида в обществото. От една страна той да се чувства полезен както за себе си, така и за околните, да има своята значимост и своята вътрешна удовлетвореност. Така че научните изследвания, както и научните търсения в областта на социалната икономика и социалното предприемачество трябва да продължават,
те ще имат своята същностно значение от гледна точка не само на науката, но на обществата и тяхното развитие. Защото социалните трансформации, които наблюдаваме в момента, промяната на обществата, динамиката на развитие на външните фактори на средата, епидемии, войни, икономически проблеми, създават една качествено и нова различна социална среда. Тази социална среда се нуждае от по-висока ангажираност както на научните и академичните среди, така и от по-висока ангажираност на социалните лидери, които да формират подходящи социални политики.